Здравейте, приятели, и добре дошли отново в моя канал. Мина много време, откакто ви обещах, че ще направя видео ямкато Ели, коя си звезда. Затова днес реших отново да ви зарадвам именно с такова видео ямкато Kylie Jenner. Дайте палец нагоре, ако все още не сте го направили, и коментирайте коя искате да бъде следващата звезда. Време е за закуска и съм се приготвила, защото Kylie Jenner обожава да си похапва бананови палачинки, на който му е интересно да види какво точно ще си хапвам днес, или по-точно какво си хапва Kylie за един ден да продължава да гледа. Трябва да си сложи една престилка. Успях да намеря видео, в което тя приготвя банановите палачинки, така че ще ми е много лесно. Надявам се, че ще се справя. Alright, I'm gonna make my banana pancakes this morning. First step, banana. Вече сте видели видеото. Изглежда наистина простичко, освен частта с бисквит. Нямам представа на български как да го преведа. И дали изобщо в България се продава подобно нещо. Всъщност, доколкото разбрах, това е смес за палачинки, ако мога така да нарека. Ако някой наистина е по-запознат, моля в коментарите да ми напише. Много ще съм благодарна. Та първото нещо, което ще направим, е сега банана да го направим на каша. Вече ви споменах за бисквит. Сега, тъй като, пак казвам, не знам как точно да го преведа на български, асоциация да ви дам, за да ви стане по-ясно, и всъщност дали го имам в България, ще си направим домашен. Видях, че не е толкова трудно. Взела съм си една такава чашка, която да ми измерва. Така. Слагаме горе-долу по една чашка. Супена лъжица бак пулвер. Съвсем малко сол. И супена лъжица олио или масло по ваш избор. Хубаво трябва да разбъркаме. Мисля, че трябва да изглежда по този начин. И след като вече сме готови, я добавяме. Ето така. Следващото нещо, което ни трябва, е бадемова напитка. Сипваме до половината на чашката. Яйце. Една лъжичка кафява захар. Половин лъжичка и ванилия. Време е да разбъркаме. Да видим първата ни палачинка как ще стане. Това може би е най-вкусната ми закуска. Уха е божествено. Рязах си отстрани банани. Кайли в крайна сметка не показва нейния крайен резултат. Да видим тези бананови палачинки дали си заслужават. Вау! Това е наистина върховно, хора. Може да взаимствате тази закуска и да добавите шоколад или каквото вие обожавате, но моля ви, пробайте я, просто я... Нямам думи. Страшно е вкусно, така че тази закуска определено ще ми стане една от любимите ми. Мисля, че бих и дала 11 от 10, защото ги заслужава, хора. Моля ви, пробайте тези палачинки. Ако ги направите, качете стори в Инстаграм. Тъгнете ме, наистина много ще се зарадвам. Дойде време и за обяд. Кайли обича да си похапва много неща, но аз се спрях на нещо конкретно. Вдъхнових се от ето тези снимки, които ще видите някъде тук на екрана. Кайли е огромен фен на мексиканската кухня, така че днес и аз трябва да бъда. Ето го моето тако. Така, ето какво си представях и какво всъщност имам. Харесва, много е приятно. Аз определено давам 10 от 10 точки. Това остана от такса. След като се нахранихме, ще се разходим малко и ще отидем до Starbucks. Това е спирка, която не можем да пропуснем. Е-е-е.
вече съм в Starbucks и показах на дамата ето тази снимка. Не могат да ми направят абсолютно същото, но ми направиха нещо подобно. Това е чай от хибискус с вкус на малина и е време да го опитам. Много свежо. Най-интересното е, че не успях да открия абсолютно никакви снимки на Кайли, скорошни снимки на Кайли, в които тя да пие каквото и да било. Разбира се, изключвам алкохол. Тази снимка, която намерих и от която аз се вдъхнових, е от, мисля, че 2012 или 2013, което си е наистина от доста време. Друга снимка, която открих, е ето тази. Мисля, че пие някакво капучино. Не съм много сигурна, но сметнах, че това ще е много по-интересно. Малко ми напомня на видеото с червената храна. Не съм сигурна тогава дали не съм пила същото нещо. Нямам никаква представа. 10 от 10 и на напитката, защото си заслужава. Сега е време да си хапна нещо и за вечеря, защото е към 7 часа и съм много гладна. Кайли наистина има разнообразно меню, но нещо, което ми направи впечатление и беше доста подчертано, така да се каже, е нейната любов към сушито, по-скоро към японската кухня. Успях да намеря видео в интернет, в което тя учи нейна приятелка как точно се яде суши. Знаете, че и аз не мога да боравя с тези клечки, доста ми е трудно. Някой път ми се получава. Okay, we're here at Katsuya. Потвържденията ми за нейната любов към японската кухня идват и също с едно интервю. В това интервю тя казва, че обожава суши, сашими, така че аз сашими никога до сега не съм пробвала. Сега смятам да си поръчам нещо и като дойде ще ви снимам и ще ви покажа какво съм поръчала, така че включвам се след малко. A few moments later. Та-да! Моята поръчка току-що пристигна и сега ще ви запозная с нещата, които си поръчах. Взех си едамаме, това е разядка, обожавам едамаме. Видях на видеото, че Кайли си го е поръчала и затова реших и аз да го направя. Тук имаме сашими сьомга и за десерт съм оставила нещо специално много любимо на Кайли Дженър, което всъщност ме инспирира и аз да почна да го ям преди няколко години, но останете до края на това видео, за да видите какво точно. Първо ще започна с едамамето. Има, мисля, че два начина да се яде, така и ето така. Оставам с впечатлението, че Кайли обожава да си хапва от всичко. Ще го пробвам просто и така. Не е толкова лошо. Ще го взема с ръка, защото наистина много се затруднявам. Пробваме и това суши. Това е уникално. Може да ми напишете в коментарите каква храна вие предпочитате и обичате. Даже сега се замислям, че мога да направя и видео, в което да ям като някой от вас. Това би било доста интересно. Не знам, напишете ми какво мислите в коментарите, дали ви звучи интересна тази идея. И да, може да я направим. Всъщност, любовта на Кайли към японската кухня се поражда от нейна много близка приятелка, тъй като семейството на приятелката и всеки понеделник ли беше казвам, не съм много сигурна, са си хапвали суши, докато семейството на Кайли не са имали такава традиция и именно от нейната приятелка се поражда тази любов. Тя допълва, че все още поддържат контакт с тази нейна приятелка, не са толкова близки, но все пак си пишат. И време е за десерта. Искам да ви покажа какво направихме с Митко. Секунда. Изядохме абсолютно всичко. Ще ви разкажа всъщност какъв е моят десерт. Както виждате, в ръцете си държа нар. Нарът е плод, който Кайли, не знам какъв глагол просто да надградя, обожава, не обожава, ами умира за нар, разбирате ли? Толкова много снимки може да се открият в интернет, в които тя се снима купички с нар, как дори си ги слага в хладилника. И всъщност през 2017 аз започнах да ям нар като ненормална, буквално сутрин, обед, вечер този нар беше неразделна част от моето ежедневие, обожавам нар. Така че ако мога да кажа кое хранене е свързано с Кайли, то това е нара. Зрязването на нара е доста трудна част и доста изтощителна. И това е моят начин, не знам дали е най-добрия. Пробвала съм всякакви, но този ми е... не е любим, но най-добре ми се получава. Ето я и моята порция. Доста ще се изцапате докато го белите, но повярвайте ми, заслужава си.
Финално мога да кажа, че Кайли наистина знае какво да яде. Моля ви, напишете ми в коментарите кой искате да бъде следващия към тази поредица. Задължително ми оставете коментар дали ви е харесало това видео, дали харесате тази поредица и като цяло видеята с храна, защото побърквате ме с тези видеа. Но получавам съобщения, прави видеа с храна, прави еди какъв си цвят. Но мисля, че цветовете е малко или много и мина времето, но въпреки това вие сте най-важни, така че правя това, което на вас ви харесва. И да, надявам се видеото ви е допаднало. Задължително дайте палец нагоре и се абонирайте за канала, ако все още не сте го направили. Това беше всичко от мен за днес. До скоро!